done been around the world, been around the block, been around hoes that fuck Biggie and Pac, like Vita Guerrera. Ash took her to the top, she'll give you some brains, you let her throw up the rock, let her put on your chain, she'll throw you some cock. Добре, от последния клип с Казаков, доста хора в коментарите се изкефиха на този тип клип с ревюто на дрифтачката. Съответно реших това нещо да го продължа и от близките хора около мене реших, че следващия човек трябва да е именно Петю от Кенгуру Team и неговия доста нестандартен Мерцедес. SL, какъв точно SL се води? 230, R230 е това, да. R230. Той пети по нестандартните билдове малко. Преди това е четворка са. Това мисля, че е доста по-голяма грейт от 124. Колата си е R230, нали, заводски, като това е Black Series Body Kit, който купихме от поляците и доработихме и апгрейнахме малко, като вече за всичките изделия имаме калъпи, има ги в сайта ни и така нататък, но колата наистина излизат такива купета от завода в този вид. Нали, това не е някаква тунингова версия, има сигурно това нещо. И между другото мога да кажа, че бодикита стои топ за дрифт, с изключение на тия калници, просто защото не са достатъчно широки за добро завиване, нали, с голям ъгъл и затова тук и малко сме ги изрязали, уилгепа е голям, стои отвратително, но няма начин за момента, с заводската версия. Нали. Да. Какво друго включва то AMG Black Series, освен той реално калници? заводски AMG Black Series са предни калници, задни калници, предна броня, задна броня, преден капак, заден капак, лип и общо взето цялата кола без вратите. Да. Прагове също. Цялата кола без вратите е друга. Нали, стъкловите изделия по принцип измятат от слънце, от седене, от всичко. Да. Нали, просто това е живота на човека на командните изделия. И капака се отваря и за колата какво сме взели? Стандартен LS3, купен е чисто нов от GM. Няма да крия, че това не е първия мотор на колата. Всички знаят, че това е третия мотор. А не е каран нито един път човек на състезание. Да, но такъв ми беше късмета ли, не знам, или толкова си мога. Да. Накрая се принудих да си взема нов мотор за колата, за да се щуки. Това тук беше казано с много сълзи в бекстейдж. Дай такива сухи данни. Стоков LS3, мотор е 430 коня, там 590 ньютона или 80 ли е нещо такова. Каква мотор е това? 6,2. Няма абсолютно никакви доработки в момента, нали, с изключение на по-голям дросел и колектори, които, както знаем, е дросел 7%, колектори 27%, термолента още 6%, това всичкото го има в YouTube, описано е. И така 3 щиците стават по 300 коня, 2-литровите, атмосферни. Да, все пак колата цялата, аз наистина много трябва да разказвам, ако ще разказвам всичко, но цялата е преработена от до. Нали, има първо, нали, как да кажа, баш-бар на 2 степени, така да го наречем. Нали, това е заводска част от купето, от тук започва един баш-бар, който е изключително твърд и то се чува по звука, нали, ето тънкото. Изключително здрав баш-бар, който да може като се ударя да пази колата, частта от колата, която ми е важна, здрава. След това имаме едни 50 см, даже повече са, с тънкостен алуминиев баш-бар. Това е зоната, нали, която при удар може да се смачка и не ми е важна, мога да продължа да карам още. Да. Твоя маслен радиатор къде е? Моя маслен радиатор е предводния радиатор. Сложил съм го тук, защото поначало, между другото, имах илюзията, че мога да пробвам да карам без маслено охлаждане. Естествено, веднага имахме проблеми по тази тема и се наложи да сложа маслен радиатор. Тук не беше предвидено, ти като видиш колко малко е гъч работата, нали? Да. Няма място просто къде да го сложа тук и отида отпред, пред всичко. Нещо между другото, което държа да отбележа, знам, че всички са много доволни
от електрическите хидравлики, но аз съм и от малкото хора. Тук ме изпревари. Да, малкото хора, дето ще си карат с механична. Добре, ремъка. обясни за твоята механична, полумеханична, хидравлична. Да, една хидравлика, която се задвижва према, така ще я наречеме. Да. Няма какво да обясня. Както виждаме, теко. Ето тук, нали? Защото беше препълнена, но абсолютно стокова хидравлика, чисто нова за Мерцедес, естествено, защото карам с Мерцедес рейка. И това, което е важно за мен, нали, като разбиране, сега като сме с Мерцедесова рейка, да бъдем с Мерцедесова хидравлика, защото те по някакъв начин са направени една с друга, налягания, дебити и прочее. Аз с електричките видях бая хора, ява да покажеш, не че само съм видял бая хора, аз съм имал електрическа хидравлика на моята кола, ето това е стойката и искам да видите от злоба как съм я свалил. И това стои тук, отрязано с макетния нож, просто защото първите ми две тестови карания на тази кола бяха преебани от електрическата хидравлика. Какво точно беше тогава проблем? Ами първия път, както втория беше по-добре, първия път все едно ни стигаше ток. Когато направиш втори транзишън и по едно време то ми светва, че акумулатора не зарежда достатъчно, свършва и тока явно и тя спирам да имам хидравлика, буквално на третия транзишън, което е недопустимо. Сложихме по-голям алтернатор, сложихме тестово по-силен акумулатор и нещата станаха малко по-добре, но отново от време на време забиваше тази хидравлика, спираше работа. И аз се изнервих много, защото предишните ми 36-та ми тренировъчната, 124-ката, други коли, които съм правил, никога никой не е изревал от такава хидравлична помпа. И реших да не се правя на много обени и да я махна. Да. Все пак това си ти е хабитата на тебе, в смисъл от Мерцедеси, нали? Имаш тук части, мога да го сервизираш това нещо. В интерес на истината, наясно си. Наясно съм, но аз имам тук части, купил съм си нова помпа, няма да крия, тя струва 220 лева, чисто нова. И за мен това е най-доброто, части, които ги има, нали, и са нови и не са скъпи. Честно да ти кажа, от финансова гледна точка, като сложиш, примерно да купиш електрическа от Зафира, там от Opel, нали, и след това да платиш и за ревизията на тази помпа. Ревизиите са маса пари, човек. Да, и то парите отиват даже по-скъпи от нова такава, която ти си избрал да вземеш. Точно така, да. Точно така. И това е нещо, с което нямаме проблеми на няколко коли вече, така че това остава като трайно решение. Има ако съм, виждаме, всеки може да прочете в нета какво прави. Да, и с две думи. С две думи, когато, да кажем, в завой мотора смукне въздух, маслената му помпа смукне въздух, той подава масло под налягане на самия двигател, за да може да не се самоубие. Нещо, което едно момче за малко така се убие мотора, но то беше поради други причини, май ще го караш с 5 литра масло. Не съм абсолютен сектант, нали? Няма да крия, че Т-60 3 дизел използвам въздушен филтър. Мога да заснемеш. Ако искаш колата ти да върви, трябва да е с въздушен филтър от космос. Ти си такъв ли беше? Да, и аз съм такъв. Да, Мишо от Модена е с 2 дизел. Да, точно това ще я кажа. Тогава ги гледахме, спомням с боцата 2 дизел и 3 дизел и такива само бяхме. Брат. 3 дизел? По-голямото, 3 дизел, много ясно. Като цяло колата е бая куха отпред. Ако загледаш, ето примерно имаме само още ляв фар, така да се каже, но ако загледаш ето тук, където няма фар, колата е изключително куха. Ако се погледне пред водния радиатор, има един въздушен филтър, тук лайтбар, всичкото това са кухини, за да може тази кола да се мачка, защото знаем, че имам своите дарби и наклонности. Понеже колата е с атмосферен осмак, който е най-лекият атмосферен осмак на пазара, знаем, че е ОС. Там те са под 200 кг, е готов мотор оборудван, което е супер малко се води за силата, която има. И реших, че ще направим достатъчно добър баланс на автомобила с атмосферен осмак, без турбини, алуминиев блок, с охлаждането отпред. Просто за мен, ако може едно изделие да е максимално просто и леко в същото време, без особен компромис за перформанса, смятам, че това е решението. И то няма алтернатива. Какъвто и друг да вземе достатъчно силен атмосферен осмак, той тежи 40 кг повече. Това е истината. Или ако вземе М113 на Мерцедес,
5.4 компресор, брат. Той буквално тежи над 40, да не кажа 50 кила повече с компресора, нали? И тогава вече с баланса стават много зле нещата, радиатора трябва да отиде отзад. Като сложиме JZ или M50, който е чугунов, нали пак, отново мотора с турбосетъпа и всичко останало тежи над 50 кг повече от това. И ако да кажем, че тази атмосферна сила ще ми стига, това е окей решение. Нали, всички знаеме, който не знае, за мотор спорта най-важното е изделието да е просто, да се сервизира лесно и да върши нужната работа. И да го има като резервни части. Точно така, нещо, което аз нямам с водния радиатор. Нали, направил съм колата така, че хидравличната помпа е ефтина, нова. Алтернатора е ефтин, нов. Всичко, нали, е достъпно, има го, дигаш телефона и утре е тук, или днеска е тук, но не е изводния радиатор. Да, поне много хора карат с него, така че ще свалим на някой отпаднал. Надявам се, не съм. Добре. Колко килограма е колата? Ами в момента, откакто между другото сложих пожарната и дясна седалка, защото за да си возя приятели, тежи 1000, точно тон 150. Тон 150. Да, без пожарната и дясната седалка беше тон 130. А баланса? Баланса 56 на 44. Точно така. И между другото тук много хора ще кажат, брат, тя е далече от 50 на 50. Аз въобще не смятам, че... Това с 50 на 50, извинявай, Да. че те прекъсвам, това е пълен мит. Да, с 50 това е на абсолютен 50. пълен мит. Може би в Time Attack не съм запознат, там се гони такова нещо, нали? Но тук при дрифта 56 на 44 да не е перфектно. Те много други неща влияят на поведението на автомобила, нали? Не е само баланса, нали? Имаш крос, имаш междуосие и много работи. Да, не изпадаме в подробности, но това за мен е почти перфектния баланс, нали? За един дрифт автомобил, но ще разбера, нали, аз като всички други трупам опит и така кола не съм карал до момента, няма какво да се лъжеме. Нали, с толкова грип и така подготвена. Да. Разказа тук колко кухина има отпред, съответно тази предница, тя е огромна, тя е като Dodge Viper. Как се усеща това отвътре? Ами между другото, неприятно. Колкото по-нависоко, нали, това го каза между другото и Рая в нейния клип, Да. колкото И по-нависоко, Казака го и Казака, потвърди да, колкото по-нависоко си, е толкова по-лесно да караш. Но колкото по-назад си, трябва може би така, че като е малко тъпо, но когато погледнеш, да кажем, дрифт колата прави ето такива движения. И колкото по-назад си, да, виждаш повече. И това е в плюс. Но когато си прекалено назад пък, ти заставаш много назад на махалото. Тогава просто за самото тяло не е готино. Тогава се усилва ефекта от транзишъна, джито, така да се transition. каже, е по-високо. Реално това, което обясни за баланса, нали, според мен не трябва много да се водиш по останалите коли, които са по-стандартни, така да го кажа, и техния баланс, тъй като тази, нали, има, казахме, доста дълга предница, съответно ти седиш по-назаде. Сега се заглеждам и мотора така седи по-назаде в сравнение с предния по-назаде. мост. Между другото, понеже, нали, се заговорихме за баланси и междуосия, много хора казват, че това е огромен автомобил, когато го погледнат. Реално автомобила не е огромен, междуосието му е 2 или 3 см по-късо от на 36, което не е огромен автомобил, а за мен това е перфектният дрифт автомобил, нали? Което е и примерно отговаряше по спомен на Nissan S14. Така че реално като пропорция автомобила, нали, габаритни такива дименсии, груби, си е топ. А вече позицията на шофьора факт по-назад и ще разберем какъв резултат ще е това нещо. Караш я на 19 цела, Да, на малко 19 нестандартно това е за Ами, дрифт автомобил. Проблема е, ела да ти покажа, примерно в момента колата е с 285, 35, 19. И проблема на този автомобил е, че той излиза с 21 цола, 305 широки гуми. И когато сложиш 285 18 или 265 18, което е най-масовия размер за дрифт, буквално тук все едно има патерица. Всичко, тя, нали, вижда се тук как са нещата, когато горе не можеш да си вкараш пръст. И за да си кола, аз държа колата да изглежда добре, се налага да карам на 19. За щастие няма забрани никъде в околните шампионати за това нещо.
Така че продължаваме напред. Дай го сайто кара на 20 единици, брат, така че... Да, сайто, това е самодръпно Drop случай. top on Miami Beach when Lil Kim was fucking with Scott. I got the scoop on hoops. Whatever the case, she'll let you spray in the face long as she bathed in apes. And ain't nobody trying to take Beyonce from Jay. Първото нещо, което виждам аз, Дашборда на EcoMaster, да. Между другото, дашборда на EcoMaster е много готино нещо. Добавя много сейфти функции има. Нали, всяка лампа е програмируема, всяко нещо на него може да се направи. Като не ти зарежда акумулатора, като ти е ниско нарастването на маслото, светят тия лампи в такъв цвят. Единственият проблем е и цената. Добавя уюта, добавя и минус тежък в месечния баланс, ако мога така го наречем. което му е интересно да провери колко струва. Да, с парко седалки там Royal Grip One, използвам на NS Custom Part, шифтъра и ръчната спирачка. Изключително съм доволен от тях. Няма си крива душата, че изделията са направени много добре. Повечето хора знаят, че всичко по моите коли се прави изцяло от мене, но това нещо го има готово на пазара, работи топ. Няма смисъл да си губя времето да се опитвам да правя по-добро или... Нещата и да работят добре, изглеждат добре. Точка по въпроса. Не си с ушички. Да, Знам, че си против ушичките. да, между другото не съм карал кола с уши, но седнах в няколко. Ти нямаш такъв проблем, нали? Не. Да, аз не знам Което е защо. много странно по принцип, защото който и да е сядал в Да. моята кола, казва ти как седиш така, защото е много напреде. Аз съм Изолира. сядал и в твоята кола, и в Нарая колата, в Нарсо колата, тя мисля, че беше също с уши. И може би, като седна нормално човек, винаги като дясно, като погледна надясно, аз не виждам почти през десния джам. Сега има един друг момент, се замислям, че може би като караме малко така се изгърваме и отиваме напреде, нали? Да. Да, и може би тогава Аз съм вече се не е усетил, такъв че проблем. го правя това нещо. То всеки го прави. Аз срещам, че някой път се дърве на дивана. Да. На дивана, на волана. Да. И аз се усещам, че го правя и такъв винаги дабъл чеквам коланите преди да тръгна. Да. Иначе нещо, което реших да направя за тази кола, може да снимаш, са педалите. Не използвам като повечето хора педалбокс, а използвам заводски педали и веднага ще разкажа защо. Десния си спомням, че имаше... Десния педал за гъста е от 124-ка. Просто имам няколко такива тук и реших такъв да сложа. Защото заводски колата е с електронна газ. Спирачката и съединителя са от 36-ца. Защо? Защото тренировъчната ми кола е с такива педали. И за мен е най-важно това, на което съм свикнал, това да е и тук. Педала на 124-ката е едно към едно като начин на работа, като на 36-цата. И реших лично за мене, понеже тази кола се кара рядко, тя се кара 5 до 10 пъти в годината. Докато тренировъчната си я карал, много съм я карал. Те хората знаят кои са канала. 5 пъти за 2 месеца, примерно. Да, точно, да. И затова реших, че за мен лично това е най-доброто решение. Повечето хора сигурно знаят, но да кажа, че колата е изцяло правена, буквално на 98% от работата, поне е свършена от моите две ръце. Дали клетка, дали стелки, дали кит за завиване, дали съдене на диференциал и бла-бла-бла, каквото се сетиш, дали е направено тук от нас. Между другото за кейджа няма нищо специално, избрахме да е такъв тип хикса на вратата, вижда се. Такъв, нали, не са, да кажем, две паралелни тръби с пръчки между тях, а нещо малко по-раздвижно, изглежда по-добре. Естествено е тук мога да заснемеш, гледай. Оня ден влязах с работните си обувки вътре и си надраха... И се напсува. Да, още се псувам. Още ти дойде и аз точно спрях, разбираш. Какво исках да кажа, което е съвет, както държиме отпред всичко да е просто, да е сервизируемо, по същия начин и с интериора. Ако загледате този интериор, в него има 5 копчета, точно, едно, от което е нужно, и ръчна скоростен лъв. Какво е това, бе? Това са стоп лентите, брат, бро, бе. Това ли са стоп лентите? Брат, бро. Брат, това са сигурно най-шокаритетните стоп ленти, които съм виждал. Виж, е плътно светлината. Не е такова. Кажеш честно. Първо, Брат. стоп лентите са задължителни на тавана, нали? Да. Аз не искам да го има това нещо отгоре. Така. Но поне ми харесва, че тези не светят на точки, а като плътна линия. Да, за предните спирачки сложихме на K-Sport 8 бутални 360 mm спирачни апарати и дискове. Няма абсолютно никакъв смисъл от тях. Просто за да увеличим OG там ефекта, нали?
с тази кола. Реших, че поне предните спирачки трябва да са готини. Уау ефекта. Да, истината е, че тия дискове и апарати тежат 30 кила. Поне. И за мен това трябва да си болъка да си го сложиш на колата. Да. Няма никакъв смисъл. Всички знаем, че с дрифтачките не се спира много. Тия гуми могат да се блокират с 2 пъти по-малки апарати и дискове. Отзаде, що не си с два апарата? Къде е уау ефекта отзаде? Уау ефекта не се постига с два апарата. С 19-ката го постигнахме. Да, отзад съм с апарати и дискове от E39, защото ползвам на MG задния шенкел от 92. So much better than the bottom. So much better. Nigga, use a window shopper. Mad at me? I think I know why. Nigga, use a window shopper. In the jewelry store, looking at shit you can't buy. Nigga, use a window shopper. In the dealership, trying to get a test drive. Nigga, use a window shopper. Mad as fuck when you see me ride by. Summertime, white boys. Почвам отпред-назад. Кита за завиване, нали? Дизайна е изцяло мой, всичко е правено изцяло от мен. Да, това е тук с гайки са ограничителите, просто защото още не съм осъзнал точно колко искам да са дълги. И сега съм и направил различни втулки за там. Избрал съм нулев Акерман, нали? За предните гуми, защото знаем, че колите са най-бързи тогава. Ще видим как ще се окаже във времето, но истината е, че реално ползвам алуминиев шенкел, алуминиево магаре. Последното нещо, което ще се щупи е това носач, да кажем. Това са слабите места, което между другото няма да крия, че не е много готино. Винаги е по-добре, когато има удар при дрифта, да ти се изкриви носача, не или кормилен накрайник, нали? А не да щупиш шенкел или магаре. Това е съвета ми към много, между другото и към много хора, които правят части. Не търсете тези части да са най-масивното нещо от колата ви, защото като се ударите, трябва нещо да се щупи. Точно да демпферира. На 3 щицата, нали, знаем, че при тях е слабо място и тук им се къса при лолипопа. Да. Тук няма лолипоп. Тук е носача наобратно се едно спрямо 3 щици. Ами да, то е между другото като на 90 BMW-тата, малко тъпо, но предна рейка и се кръстосва, нали, с носача и затова има лека гърбица. Добре, значи това е абсолютно твое изделие, абсолютно твоя инженерна мисъл. Да, точно така. И скоро ще го има в сайта. Да, напомни ми, защото вече 2 години го няма. Това не го снима от близко. Това. Тази заварка с цел тук, брат. И каква кутия ползваш? Скоростта кутия от Е39, 3 дизел, 5 степена. Знаем, достатъчно здрава кутия, превключва чудесно и компактна. Спрямо 6 степените на Mercedes или на BMW. По-лека. Също е важно. Кардана е правен при нас. Генерацията между другото на твоята кола... Кардана е и той е One Piece, да, Кардана е One Piece. Липсва ли ти гумено каре и същия лагер? Да, нямам висящ лагер и гумено каре. За мен няма как сериозна кола с сериозна сила, с сериозни гуми и да преживее много каране с гумено каре. Не е сериозно. Усетил ли си някакви тежки вибрации? Не, ако Кардана е направен както трябва и балансиран съответно. Хората какво ще забележат, наблюдателните? На тебе ти направихме генерация. До къде беше? До отзаде, до преддиференциал. Точно така, която обаче не духа в гумите. Нали, помниш ли какво беше? Да. Защото нямаме нужда, защото нашите коли достатъчно димат. Нали? Тук обаче двете трави духат леко към гумите. Ама си е фаната по старата схема. Да, твърдо закупето, за да може да се откъсне точно в най-грешния момент, нали? Тази генерация да изпадне на пистата и колата се обърне от нея по таван. При мен за щастие не се е откъснала, нали, в грешния момент, но пък за сметка на това при всяко сваляне и след това монтиране трябва да правя нова дупка, защото просто тя не пасва. Да, тя измята от топлината. Да. Това е негатив. Така е. Но тя, виж, генерацията тя ще ти падне, като караш срещу мене. Тогава е нагласена. Аз си живея за този момент. Дай разсветна тук. Отново, нали, отзаде какво сме направили, ползваме на MG задния шенкел за 92, за 5-линково качване, като съм преправил не всички, някои крепежи, за да може да работи в задното окачване, така както аз намирам за окей. Аз виждам тук нещо много това интересно. Това са полоски, между другото, които скоро ще пуснем в сайта. За тях ще обяснявам малко. Ще обясним след малко, но полоски, които са аналог на скъпите 1500 конови полоски на Wisefab.
естествено на по-достъпна цена с смея да твърдя, не по-ниско качество или здравина. Супер heavy duty. Да, както искаш да ги наричаш. И аз, нали, като други хора вече, карам с Winters и между другото, не само защото съм допе, а ще бъда честен, за тези SL от завода има 3 примерно числа, диференциали. Трите изключително, примерно 2.82, 2.56, числа, които не са за дрифт, не са за това нещо. Освен, че едно от тях е на много скъпите AMG версии, един диференциал струва 1500 или 2000 втора ръка. Те са направени като караш на седма с 230, просто колата да не ръмжи и да е по 3000 оборота. Да, точно така, да. И затова, просто за мен беше, нали, кантар работата с диференциалите, не ми е много по-скъпо да си взема Winters. Имам 5 числа за Winters. Налагало ли ти се да сменеш до сега? Да, налагало ми се. Между другото, когато свикнеш на това нещо да имаш достъпни числа през малко километри в час и естествено, за да си изцедиш максимум от автомобила, аз буквално на едно и също трасе, ако карам с слаби гуми, да кажем 255 Радбург и силните 285 Семи, за едно и също трасе, един и същ пилот, сменям числото. И е много, много готино нещо е. Направил съм си числата да са около от 3.23, имам ги той реално стига до 4 и нещо, 4.6. И това е за да мога, искам на всяко трасе да карам на трета-четвърта предавка, да няма движение на скоростния лост наляво-надясно, защото аз лично правя грешки. Като трябва да местя лоста наляво-надясно, понякога правя грешки, мис шифтове и това губиш батъл по този начин. Какво виждаме при задницата? Използвам, нали, резервуар на джаз, отново това е най-лекото решение на пазара. Пластмасов, естествено, има нужните там сертификати, за да може да минавам всякаква техническа комисия. Всичко съм монтирал, ако погледнеш, ако снимаш ето от този ъгъл, колата свършва, здравата част на колата свършва ето тук. Нали, ако чуеме пак отново как трънчат тия тръби и ето тези, те са изключително тънки. И това е отново, за да може колата има 1 метър, последният 1 метър от колата може да бъде отсякан и тя по никакъв начин не си променя поведението и целостта. Да има буферна зона. Да. Между другото, съвет, който давам на много хора, Winters се дава като диференциал, на който може да смениш числото за 15 минути. Като развиеш тези болтове, нали, казака каза и сменяш и тия 2 колела тук. Смяната може да стане за 3 минути. Проблема при мен беше, че 10 минути наливам маслото обратно, което изтича от тук. И това, което направих, ето тук се пълни тази пълначка с маркуч в ето тази тръба горе. Гледай. Това е... Да, отива маркуча отдолу. Ако го снимаш отгоре, от горната му страна, и тук вътре се пълни маслото, което се е изтекло от дифа. И е лесно, защото сменяш числото, пълниш вътре маслото, което е изтекло, стягаш тази капачка и докато отиваш към старта, то се изтича обратно в дифа. Истината е, че числото се сменя за 0 време, само да имаш тази пълначка. Това, между другото, изобщо никога не съм се замислял за това нещо. Не мога да губиш толкова време с такова нещо. Марто Горанов от MG ми каза, че е виждал правят такова нещо и естествено веднага. Това, между другото, искам да дам също хинт. Това е регулируем универсален крак за маса от практикер за 7 лева. Моста е променен изцяло. Нали, първо, за да насъдиме Winters, е разцепен на 2, както се вижда. Това е всеки мост. С всеки мост се случва. За да му се качи Winters, и съм променил, както виждаме, крепежите на носачите, защото искам да има дадено поведение гумата, когато колата кляка. Мога да регулирам носача колко да е нагоре-надолу при позицията му на моста от тези втулки, които снимаш, за да променя сходимостта на колата, когато кляка. Което е по принцип доста важно нещо. Важно нещо е, сходимостта е най-важно. Нали, може да я направя, когато кляка да не затваря, да остава същата. Мога да я направя да отваря, мога да я направя да затваря, когато кляка. Да, толкова много работа иска този мост, че... То изглежда и като на толкова много работа. Наистина това нещо тук, то е и боядисано, изобщо, нали, не мога да разбереш с невъоръжено око, кое е правено и кое не е правено. Снимките ще се разбере. Да, но действително тук има изключително много работа.
Така, освен колата, ще разгледаме малко по-детайлно с какво точно се занимава Петио и Kangoo Team съответно. Нали, новия им продукт, който ще има в сайта. Са ето тези полоски. Просто защото колите станаха много сериозни, нали, напоследък и особено с секвенциалните кутии или там долбоксовете, ударите стават големи, нали, в драйвтрейна след кутията. Това са полоски, които ще ги има в сайта, но ще ги има малко по-късно тази година. Държа да ги тестват хора, които знам, че карат сериозно и че колите са им сериозни. В случая, се визирам като такъв, имал на моята кола такива полоски. В момента, между другото, правя на Стефан Стефанов такива полоски, който кара в Англия. Там ще покажеш сега едни клипчетата. Относно полоските, Да, ползваме... разкажи малко повече. Знаеш какво, между другото, ето ще извадя една от най-масово ползваните полоски, примерно, в моторния спорт. Това е полоска, която се монтира най-често, най-90, това, което виждаме. Тоест, това е OEM-ското решение, най-heavy duty-то, което мога да намериш. Виждаш много добре, че това каре е изключително малко спрямо това. Да. Това каре е изключително... Да. Това каре, естествено и вътрешното, изключително ако ги снимаш и от тази страна просто, е пъти по-малко. И естествено, защото все пак диференциала си има чаша с този размер най-често, се правят и такива фланци. Няма да крия, абсолютно същото нещо се продава и от LiceFab, нали? Такива преходни фланци с големи карета и къстъм пръти. Най-трудното за изработка. Не е трудно да намериш големи и здрави карета, най-трудното е да произведеш прът за тях и да избереш правилна технология. Този човек съсипа LiceFab с един прост трик. Да, но истината е, че още не съм абсолютно 100% сигурен в технологията на пръта и искам да се тества от хора. Пак не оттам стигнахме до Стефчо. От хора, които карат сериозно и карат. Тази година също, освен Стефчо, кара и Павлин Пенев, наши полоски. Просто за да мога да натрупаме по-голяма статистика. Общо взето това е с полоските, ще ги направим в абсолютно всякакви дължини. За момента също. Това изясниме, нали, това нещо, защото тук сравняваме, каза 60 кола. Но ти за да я сложиш тази полоска, примерно за да я сложа аз тази полоска на моята кола, това какво означава? Аз трябва да намеря съответно някакви главини, някакви шенки. Други главини да си от носачите да си бутнеш шенкела навън. Трябва да намеря някакъв диференциал с някакви чашки, които трябва да се преправят нещо подобно като едва ли не твоя мост. Точно. Нали? Защото това нещо не става plug and play, а ние твоето си правим, решение... полоските се правят, нали, това е и негатив, че няма да ги има налични, защото полоската се прави къстъм дължина, къстъм шлиц, къстъм преходен фланец за какъвто искат хората диференциал. Да било то Winters, BMW 188 мм, 210 мм и така нататък. И затова ще има някакъв wait time, нали, да кажем, няколко седмици. Според мен хората, които биха си поръчали такава полоска, времето винаги е значение, но тия неща се плануват доста преди това. Точно. Така че това е един доста голям плюс, че това нещо е къстъм за нуждите на съответния човек. Слязохме долу в хедквартърса на Kangoo Team. Първо нещо интересно, което се вижда, някаква 46-ица разкостена. Да. Нещо да кажеш повече за нея. Реших да си направя тази 40-ица, просто защото тази кола горе, истината е, че е толкова овърбилната и всичко по нея е толкова скъпо. Смятам, че няма да мога да я карам по начина, по който аз карам вече. Реално и да не овърбилдвам толкова кола, която ще смажа, реших да направя тази кола. Естествено, ще бъде с друг двигател, нали? 100 JZ ще бъде. И наистина, тази кола, ако трябва да направя втора такава, ще ми трябват още 2 години за да я направя по същия начин. Докато автомобил като този, буквално ако от двама човека, ако не се спира, за 2 месеца може да бъде пуснат на пистата, готов. Тук се говори просто за рентабилност, чисто и просто. За рентабилност и смея да твърдя, аз съм Mercedes-аджия, но смея да твърдя, че E36 особено, както и E40 са автомобили, които с 5 пъти по-малко работа спрямо по автомобила горе SL-а ми, нали?
могат да имат перформанс, който не отстъпва в нито едно отношение. Така че наистина това са копетата за Price to What You Get. Няма Просто това е основа, това е база, която е супер отработена, ползва се много, има много aftermarket части за тия копета и съответно заради това са най-компетитив. Това е нещо, което движи пазара, което се ползва най-много. Не само което се ползва най-много, което и най-просто. Примерно, ако която и фирма, която прави китове за завиване, китове задно окачване, ако отворите да видите новите BMW-та, E90, Nissan-ите, те са 5-линкови окачвания. Задното, за да направиш задния мост, хвърляш някакви 3000, 5000. Говориме за носачи и прочие, и шенкели. Докато при 30-60 и 40 имаш 4 носача. Точка. Това е. Предното окачване също е пъти по-просто. И когато едно нещо е по-просто, по-ефтино и не отстъпва като перформанс, това е врач. Сигурно някои хора ще кажат, добре, тогава ще в FD не карат само 3 щици и 4 щици, примерно, или в Drift Masters. Това е, защото все пак този пазар трябва да се движи по някакъв начин. Да. Тия хора предлагат някаква услуга, нали? И съответно там бюджетите на тия отбори са съвсем други, но това, нали, друга тема. Дебела тема, но истината е, че по същата причина, която аз карам, си правя есела. Искам да разработя продукти, искам да се развивам. Това е начина просто. Абсолютно. Няма как с 3 щица да разработиш продукти и да се развиеш. То е преди 15 години се е случило. В 15-те са по 20 години мотора само. Да. Добре. Тук се случват нещата общо взето от сайта в тази зона. Тия стилажи с всичките с продуктите ни на тия машини става, бих казал, 80% от производството на продуктите в сайта. 20% са аутсорснати, защото нямаме машините и способите да ги направим. Но както знаят хората, занимаваме с изработка на чугунови колектори, абсолютно всичко се прави при нас, нали, дизайна, отливките стават в леярна и целият машининг и прочее, всичко се случва тук от мене и моя екип. Имаме колектори вече за 24 двигателя. BMW, Mercedes, Тойотите направихме и сега почваме Volvo, между другото, защото се оказва, че има пазар за там. Скандинавците са нормални. Да, те са абсолютни психопати и няма да го лъжа, че сигурно 70% от продажбите на сайта са в Щатите и Скандинавите. Това е по някаква причина. Явно тия хора имат пари просто да се забавляват. И са достатъчно ненормални. Точно така, да. Това, между другото, не е... Сори, не сме измери, не сме подредили, буквално хващате всичко в... Работна обстановка. Това си е точната работна обстановка. Тук колекторите се подготвят да се качат на една машина за резби. Не съм измел, не съм подредил, то се вижда. Нали, всеки колектор, примерно, като се направи, се тества на глава. Всяка резбичка, всяко такова, за да знаем, че хората няма да имат тъпи проблеми. Okay. Тук тия колектори какви са? Това е, примерно, за Mercedes 32 CDI OM648. Това е за 5-цилиндровия OM605 на Mercedes. Кой е бестселъра? Бестселъра ли? 606. На Mercedes 6-цилиндровия дизел. Дизел Tutu Jay-Z. Той ни движи фирмата в една така сериозна степен. Общо взето. Страхотен е мотор, много. Човек, хора, купувайте като си. кажат 606 и я поводявам. И какво? То финишинг толкова ще има ли нека? Аз тук мисля къса направо. Няма просто на повече тук. Не. Да. Човек, аз така между другото колко сега се сещам, колко мога да дудня, нямаш представа. Това ще е утро.